началото. Здраво, Белград! Явор Алексиев, Ford Fight 2024, second workout. Квалификация. Master Division 35 плюс 35. 35 плюс. Чакай, 10. 5, 4, 3, 2, 1, време. За какво? Килограмите ще ги снимаш. Стефане, готови си! Я да ни помогнеш, Васе? Я да ни помогнеш, че не мога да ги раз... Трябва да ги махнем. Да. Чай първо снимаме. Да, дръпни го само това да сниме 20-ката. И от тази страна само вас. Стефане, нещо друго? Стефан Стефанов! Готи вас. Утре ще снимам другата педерастия и сме готови. Това ли цялата квалификация? Да? Едно обърщо спаскане и клек. Няма си да правиш тежко, братан. Мисъл, при мен е... Да, го е един дневно участвал, но... При мен е само... Аз обичам такива, където само се записваш и участваш.